Голямо се опитвайте предаваме да не е на живо банки. Ние сега изчистихме Кока-Кола и благодарение на Екопак и минерална вода банкия, която също се събара към Кока-Кола, изчистихме екоалеята в банкия. И аз в момента се намирам до центъра на самия град. Значи, аз съм много изморен, задето много чистихме екоалеята и това са цели 7 километра. Тези 7 километра се отбелязаха с моя зелен град. И така, ние продължаваме сега разгонката на банки. Сега отиваме на пици или за кебабчета. Не знам точно, защото само се карат. Аз проявявам да се разхождам и това е за общо кофа на Екопак. И изгубихме деца. Ако ги намерите, моля уедете се на 0899999999. Благодаря ви. И сега ще продължим с разходката в банкия и ако се огледате, ще видите Матей. Кажи нещо. Здравейте! Тук ще почистихме велоалеята. С мен Тиган Звезда. Я кажете нещо за почистването на банкия, бе. Какво да кажем за почистването? Да, знам как че Почистихме екоалеята. Екоалеята в банкия. Аз съм Тиган Звезда. Кажи, как мина почистването? Почистването мина успешно! Сега тичай. Саши, идва в бокс. при госпожа Денис. Госпожо Денис, кажете нещо за почистването в банкия от Кока-Кола и минерална вода банкия. Какво да ви кажа за почистването? Че почистихме. А как мина? Мисля, че всичко мина перфектно. Забавно ли беше? Много. Вие не се забавлявахте, господин. Аз се забавлявах, но трябва да видим мнението на другите хора. Ние много се забавлявахме. Сега ще продължиме да се забавляваме. Може да ви пуснем да почистите и парка, ако искате. Виждам, че на вас ви е било много забавно. Може, но трябва да извикаме пак минерална вода, банкия, Кока-Кола, Екопак. И техните секретарки. Да, и техните. Да, разбрахме се, значи. Сега отидем при господин Асен, да питаме как мина чистенето. Перфектно мина. Толкова много бокуци никога не е събирано в банки. Цял камион. Но не само от банките, но и от Екопак и естествено Кока-Кола. Аре, давай! Нека питаме господин Боян. О, баскетарист на група Остава. Да. Как мина Но чистенето? това е интервю. Да. Чистенето мина невероятно, намерихме сумати бутуци, някои от тях много интересни. После ще има фотосесия. Друго, имаше готини мацки, забавлявахме се, пихме вода, банка. Да, верно. А вие? Забавлявахте ли се? Също така. Обичам да се. И аз се забавлявах. Много е хубаво, когато можеш да се забавляваш и в същото време да правиш нещо полезно. Нали? С бутуците. Те са вредни с бутуци. Да. Това те са почистихме екоалеята Може хем да почистиш, хем да се забавляваш. с
Испания. Видяхме страхотно гнездо, не знам вие дали го видяхте. Не знам на какво е, трябва да питаме после нашите приятели от дружеството за защита на птиците. Намерихме едно гнездо, абсолютно кръгло, с много кръгъл отвор. Тая птица е някаква свръхтехнологична. Много такова изпипано гнездо, аз не знам. Може да е завършил инженерски колеж. Сигурно птицата е завършила, да. Има висше образование по строителство на кръгли сгради. Моля, пак заповядайте. Някой още един славен началник от вас да интервюираме с удоволствие. Има само там приятел, тениския началник на Дърбан. Един план на интервю. Home TV. These are boys of Magdalena from Bankia. Okay. And I just made an interview for them. And now they want to interview the bigger boss. Home TV. Go on, my friend. How was the clean eco-land? It was very good. I think it's a good initiative. I like that very much, and the kids liked it too. They found a lot of good things, or interesting things. A big tire of a truck, and also some construction material. And some got so tired that they fell asleep. Another here, do you have again Next year or the year before? The year before we did it in. The next year we'll come back. And the year before we did it in Estonia because we lived there. And there we found a high-heeled shoe of a woman with a snail inside. Yeah, she's in the middle. She still remembers. thank you for this interview. You're welcome. Good luck with your hungry. Виждане? Браво! Thanks. Може да ви интервюирам с чистенето в банка, екоалерта. Как мина? Бавно ли беше? Много лъжа. Влизах в една яма, 3 метра, изреализирахме много го. Така, шосето поставях малко, но не всичко. Някакви други въпроси. Не, Забавно, къде са ни подаръците? не знам. Добре, пожакам варка. Здрасти. Може да ни разкажете чистенето как мина? Може да ям сега. Нищо, ще така да ви бокси. Бег в ръката. Имаше рибки там. Тя. Изловили си я? Да. С души от тук. Вече ме как е. Сигурно да държи. Чакай, поне свършим, да не съм много... Бавно ли беше? Много забавно беше, бехме с Борисова, къде избега. Ние интервюрахме току-що. Друго, кое искаш да ти кажа? Много яко беше. Много Не се яко. хареса ли ти? Много и На нас аз. много ни хареса. И аз се включвам в Ето и чистването. другата плешка, я Да. попитайте как много. Как мина? Нямаш ли си друга работа? Добре. Значи, а мен Ай до него. ти как мина чистването на екоалеята? Направихме едно добро дело, така полагаме на природата да не е мръсна, да е приятно на хората, като се разхождат, а не да гледат на всеки метър боклуци, клипове, на различни битови отпадъци. Забавно ли беше чистенето? Ми да, забавно беше. Колко забавно. Госпожо, може да ви интервюираме? Може. Как мина почистването в екоалеята? Много приятно и много. Някаква интересна случка имаш ли? Имаше, просто всичко беше интересно. И най-вече вие бяхте много интересни и забавни, че помагате вие децата. Изнаучихте нещо полезно. Тук сме с друг постава и почваме последните думи. Това беше интервюто от това. Почистването в Банкия екоалеята. До година Носете може зелено, пак. чистете парка, пийте кока-кола и слушайте И вода рок-н-рол. Банкия. Нали? И вода Банкия за изтрезняване. Дай, може малко рад.